Уважаеми гости, скъпи родители и близки, днес сме ви поканили да изживеете един нестандартен, емоционален и надяваме се незабравим учебен час. Ние, учениците от втори В клас, се надяваме да се чувствате комфортно и да се насладите на знанията и уменията ни в следващия един час. Подготвили сме за вас мини спектакъл, който се казва "Сам с очите си видях". Настанете се удобно, намалете звука на телефона или по-добре го изключете и се забавлявайте с актьорския дебют на нашите мили второкласници. Вашите аплодисменти ще са нашите награди. Следва сценка от Асен Босев "Името". И за детето се грижат се те, гледат го всякаш е цвете в саксия, всичко поднасят му те на тепсия. Слага му баба по стенцата хляба, таткото млякото, супата мама, влезе всичките обич голяма. Мими се мръщи, потрохва пещи. Супа не искам, разбираш ли ти? Мамино Мими, що искаш, кажи ми? Искам бисквити, ала шоколадови,
Бисквити ни достави ти. Татко излиза набързо по риза. Носи кутия с бисквити, обаче не тъкмо тия мимето плаче. Тези неща, направете ми крем. Крем ли? Щом искаш и крем ще дадем. Мъжо, изтича яйца ми купи. Мамино Мими сега потърпи. Мими се плези, но радват се те. Мими разглезено, че дорасте. Радост очакват голямата слава. Мимето и първокласница става. За първокласници с нея и те са, всички са роби на тази принцеса. Има ли Мими домашни задачи? Има и свитат добри помагачи. Своята работа татко зарязва. Синя хартия на ленти наразва. Прави на Мимето ново сметало. Старото вече било обхитяло. Мама лицето на Мимето мие. Бабата внучето трие с павлия. Грижи за Мимето колкото щеш. Мими, почи ми си да порастеш. Къщи случайно, че днеска сама е. Без работа Мими се мае. Скални обувки лежи на чершафа. Гладна е тя, но далече е шкафа. Как ще се мъчи яйца да вари? Хляб да нареже е трудно дори, но се усмихва щастливец миг. Баба се връща, тя среща и свик. Бабо, къде си се облачила, ма? Обеда, как ще приготвя сама? Баба се обува, а Мими яде. Бабо, водица. И тя й даде. Връща се мама, тревога голяма. Мамо, хайде, мамо, котчето ми заши. Дай ми престилката и ме среши. Идва и татко, нарежда му кратко. Хайде, татко, обувките има буши. Иначе, татко, защо си ми ти? Ляга по гръб на кушетката Мимето, а се залавят за работа тримата. Той се минават години наред, нейните стават капризи без чет. Искам на бар да отида. Иди! Бара цигара ще бъда. Бъди! Искам без вас да вървя на море. Щом настояваш, тогава добре. Мими израсна девойка прекрасна, нежна, кокетна и шики е докарана, само че с работа всякаква скарана. Моля те, Мими, ела помогни ми. Ето в пазето слезох юбил. Как да отида в мазе с маникюр? Слушай, момиче, хвани се за работа. Нека се хване за работа бабата. Чудно гледаха те, майче в саксията плевел расте. Дайте на Мимето разкош, развлечения, но не мъчете с труд и учения. Мими с труда не желая приятелство. Принц потърсете за нейно сиятелство. Мимето! Нашия клас е невъзможно да се срещне дете с характер като Мимето, но математиците, които предстои да видите, ще повдигнат малко завесата и ежедневието ни. Да измисляме числа. Искаш ли да си измисляме числа? Добре, да измисляме. Започвам аз. Почти едно, почти две, почти три, почти четири, почти пет, почти шест. Много са малко. Чуй тези. Един супер милион от билиардони. Един осмон в хилиардони. Един чудо милиард в един чудо милион. Тогава пък аз ще измисля таблица за умножение. 3 по 1 ти пари по. 3 по 2 печено кюфте. 3 по 3 весели игри. 3 по 4 шоколадови еклери. 3 по 5 другарки на плед. 3 по 6 приятна вест. 3 по 7 сладкиш меден. 3 по 8 паяк на косъм. 3 по 9 пак е левен. 3 по 10 една пица. Колко струва тази пица? 2 тегления на уши. Колко има от тук до Милано? 1000 нови километри, 1 стар километър и 7 шоколадчета. Колко тежи една сълза? Зависи. Сълзата на капризното дете тежи по-малко от вятъра, а тази на гладното дете тежи повече
повече от цялата земя. Колко е дълга тази приказка? Доста. Тогава бързо да измисляме числа, за да я завършим. Ще ги казвам аз, както ги каза с Модена. Еднончи, двенчи, тричи, четиричи, пети за мекица, 1, 0 и 10. А аз ще ги казвам, както ги казват в им. Еднонци, двенци, три, твилинци, четиринци, петло, петица, ала, бала и 10. Нашия... А сега да погледнем по-сериозно на нещата и да посрещнем малката нула. Давай, бе, чакай. Двойката като тук. 9, 8, една тройка трябва да беше тройката. Тройката къде е? Аз също. Малката нуличка. Имаше една нула. Кръгла като О. Тя не беше сторила на никому зло, но тъй като нямаше стойност в ръката, що ми я заглеждаха, пищяха числата. Извинявайте, бързам. Ще закъснея, да не би ги видят с нея. Но ето тя срещна числото 1, което не беше с много стойности то и също се чувстваше жалко, понеже бе много малка и каза му нулата. И аз сменела и купиха двамата една стара кола и смело поеха пам-пам по шосето. И ето, четворката, двойката, тройката. Веднага изменят си стойката. 5 усмихнат ги гони, 6 и прави поклони. Какво ли се бе случило там? 10 се бе получил. Колата нали бе малка, само с една седалка. Единица наред с нула, десетица се бе надула. И стана тъй, че от тогава за нулата потръгна слава. Всички цифри я канеха, подир нея се кланеха и я хваляха гласно и я слагаха вдясно. Защото тайно беше ги страх да не мръдне случайно наляво от тях. И изобщо извадиха заключение, че малките нули